Бях си намерила едно много добро темпо, което в последствие се оказа и най-доброто ми. И си казах, че ще направя последна обиколка, преди да влезна в бокса. И в момента, в който си го казах, всичко започна, когато навърших 16 и взех книжка за мотор. Там тръгна тази моя страст към автомобилния спорт. След това започнах много често да ходя на картинг и така и стана, че започнах да се състезавам професионално в Румъния. След това започнах да тествам каймана с овердрайв на различни писти по света и моментално се влюбих в колата, но до последно нищо не беше решено. Сезона ми протече изключително добре и всяко състезание по свой собствен начин беше много успешно. През сезона се сблъсках с много трудности, но научих много неща за себе си. Реално се случи някаква магия в първото ми изобщо състезание, което дори се оказа и на мокро. Успях да си извоювам втората позиция в първото ми спринт състезание в генералното класиране, както и бях първа в моят клас. И на всичкото отгоре в неделя успяхме с Павел да спечелим и ендюранс състезанието. И това допринесе за щастието на отбора след всички трудности. Дойде и последното състезание, където в генералното класиране аз бях четвърта, борейки се за третото място и си казах, че няма какво да губя последно състезание. И се случи и още едно чудо. 3 подиума в уикенда. Първото състезание финиширах трета, стартирайки пета, но решаващото състезание се състоява в неделя, където стартирах 8 и се борих абсолютно до последно, давайки всичко от себе си и се оказа, че на точно последната обиколка преди да финишираме изпреварих втория, финиширайки втора и по-щастлива нямаше как да бъда. И разбира се, с Павел финиширахме уикенда с още една победа в ендюранс състезанието. И това беше най-перфектният завършек на дебютния ми сезон, връщайки се с 7 купи и изключително успешен последен уикенд, защото успях да си спечеля третата позиция в моя клас в шампионата, както и второто място в ендюранс шампионата с Павел. Определено е трудно да си жена в доминиращ спорт от мъже, защото трябва постоянно да се доказваш повече от тях, но гледайки назад, всички усилия са си стрували. На първото състезание, в момента, в който минах през старт финалната права, започнах моментално да плача. Радост, реално целият отбор плачеше от радост, защото всеки един от нас знае през какво сме минали. Отбора успя за няколко дни да сглоби колата и след всички препятствия победите значат най-много. Реално това ми показа, че мога и че няма какво да се страхувам.